И здравейте, YouTube! Аз съм Тит96 и днес като ще играем в Хистерия и ще играем Build Battle за първи път. Преслав, оле, мале, това не знае как се пише точно, че се е написал Преслав. Я, кой бе? Натисни там и виж последния с най-слабия ден. Брезлава. Ма, всички сме с най На второ място И стартваме след 10 секунди, хора. Ето, старт след играча 11. Какъв е той ануб, бе? човек коня беше в шутълкото. И той ме те мина! Пак! Ама това е различно от пещера. Не, миналото беше мина. Пещера значи без нищо да има вътре. Аз сега ще направя висока като твоята, когато ти би на пещерите. Когато направих вчера, Да. готина ли беше? Да. Моята не струваше, нали? А няма да си даваме епики такива работи, нали? Стам. Не. Да бе, аз няма да давам. Защото, нали се сещаш, че снимам? Аз чакам ти. Карай бе. По-трудно ще печелиме. Да, сега както свършиш, само да не е по-общо така гадно. Айде да си дадем така, винаги да е повече от пуп. Да, искаш ли? Аз електрон ти си от 100 год. Да, начнем да. Ти чакай сега ти говоря с това. Аз със сигурност няма да ми стигне време или може, не знам. Аз ще изиграем няколко билд батълчета. Ма, много тясна става. Карай. Не, говоря ти тясна, няма място за минаване и такива работи. Да. И твоята, моята стана. Аз моята трябва да е почнала. Кажи на хората, че съм пицака. Ендертрон ще почва много в пещерата. Да, направих най-грозната. Направих 1-2 сантиметра. Не мога да строя лът. Не мога. Да, що чупиш в земя. Да, тъпото е, че не можеш да чупиш на земята. Тъпото е, че не мога да Тъпото е, че не можеш. То в никой сервер не може. Да, това е малко тъпо, макар е. Аз имам пример, в който вчера им беше баннат в Hypixel, в Коши не е баннат, в Mindplex не е баннат. Да, съм малко. Кофето не е баннат, Hypixel не е баннат, Mindplex не е баннат. Кефлета. Да, това е готинко. И преди малко играх. Що не искаш Hypixel? Днеска се опитвам да вляза и гледам. Баннали съм, а за нещо някой ми е хванал акаунта и влязал. Ужас. И аз сега ще им дам на 10. Колко ми става Дали до... хората им чупят? Ми сигурно... Защото Ендертрон почна с това. Кажи. Да, дано да не го чуят, защото Ендертрон малко... Ама не той... Ама не те... Съвсем лекото чуят. Който е с малко по-силни слушалки, ще чуе. Аз с едни мои слушалки направо да чуем като мене. Иса бабо ме. Да, в клип ще вика Иса бабо. Чикак. Чекък да не, да. Чекък, да. Аз мисля толкова да е пещерата. Това ще е за пещерата. Почваме покривчето. Това ще е за пещерата. Няма да... Сега тук ще я довърша. Ти странно, това ще е за пещерата. Все едно, че казваш, да, това ще бъде днескашния епизод от пещерата. Да. Ма не, бе. Пещерата БГ. Да. Пещерата БГ. Аз сега направих висока. Миналия път, като правихме такива майнове, били като правихме мини или? Не. Да. И сега много ще изкифа, ако бия. И сега аз няма се изкефа.
Защо? Защото искам аз да бия. Ето всеки иска да бие. Не всеки. Някои хора са тъпи, защото. Хм. Ти, тавана за баламоса не ще го правиш ли право? Чак ви... Баламоса не ли вдигнат надолу, нагоре, надолу, нагоре? Обикновен. Какъв искаш да го направя? Е направо право така. Еми той е моя. Ма ти правя ли я направи пещерата, бе? Не бе, Да, аз моята я направих си едно някакъв кръг. Фиу, и минава. човек, аз един път имах тема, мина не темата, да знаеш, не е пещера. Имах тема, мина и знаеш какво направих? Да, и аз нали бях там, бе. И знаеш какво направих? Какво направи? Направих право нещо. Напълних с руди цялото, с всички руди буквално. Да, и аз нали бях така. Не беше. Да. А, майко, тая мина направо не ми се влиза в нея. Бях ти ме изостави. Да. Кажете, ако това ви... Напишете в коментарите, ако това ви прилича на кръгче. Да, напишете в моите коментари, ако моето е на кеф. Гарче, снимаш ли още? Че как? Снимаш? Кажи и аз да снимам. Не. Ще стане за луда работа. Аз може да сложа руди. Няма да е лошо. Човек, аз ще слова колуя ерон. Ще слова малко торчове и така. Абе, без торчове се едно, че някой ще е експорнал. Не, само е. Аз ще сложа лава. И до нея диаманти. Забаво! Галина, престани да ми кажи забаво. Трябва ли да ставаш? Пакет през. Чакай! Лоша лава, лоша! Качуня, има 2 часа откакто играчи и нещо. Ти, кефото, де сме до 6 и до 4. Да, много ясно как. Дан. Аре бе, тъпа лава, то ще ми изтече. Да, то клипа става. Ти сега слушаш. Хм. Засрамих. Да, то хората не те чуват така че. Що? Защото трябва. Ха. Измамник, слагай си фейскаунт. Фейскамп ли е, бе? Фейс, аре. Не, бъгва ми в клиповете. Как ти се бъгва на ония клип, дед правиш ревю? Да, не знам защо там не сме. Еми, това ще за... Да, защото е някакъв сървър, дето е мега мощния. Кажи, ще Феникс Плея отчитала, той ми открадна книгата, то моята. Дето щях да хвана, ще толкова плюс. Оня ми се навря в газа и ми я взе. Чичи, Sad face, да. Преслав е до мен. Я... Сега ще гледам от другите за 15 секунди. Нещо се прави цялото от голд блокове, чакай. Виждам някакъв, дето прави... Не, мисля, че то може да би сложил такива релси. Ends of voting. Глинчо, дам ти not good. Не, дам ти всъщност ок. Защото си сложил по тавана. Я какво сложил вътре? Добре е вътре, бе. Това е yes, Феликс Плей ми дава ок. Може да мина на първо. Аз ти давам ок също. Някакъв държи ок също. Дъна. Yes, търмът ми държат ок. Това му давам пуп. Това му давам. Какво ти гуд му даваш? Това е пуп, бе. Аз човек гуд. Аз как пуп. Това даваш не ми. Няма да успеем да гласуваме. Няма да успеете. Чакай, няма да успеете. Ето това вече се Вау, това му давам good. Аз това му давам good. Гледай, престани после, бабо. Добре, хора, няма да не стигне времето за волтване, за да видите края. Той е направил пупско, заслужава пуп. Даже тук е сложил